Демонстрантите преминаха в шествие покрай централите на консервативната и лейбористската партия. Според протестиращите, единственият начин да се спре Ислямска държава е да се отрежат пътищата и за финансиране и да и се попречи да се снабдява с оръжие. Не гледаме на тях като на народ. Просто ги виждаме като държава, която е под шапката на Ислямска държава. А това съвсем не е така. Това са невинни хора, невинни деца и те ще бъдат убити. Британският парламент гласува до вечера предложението на премиера Дейвид Камерън кралските военновъздушни сили да започнат да нанасят удари в Сирия. Атаките ще са в рамките на Международната коалиция за борба с Ислямска държава. Великобритания по-рано прие нанасянето на въздушни удари в Ирак. Очаква се и днес предложението на премиера да бъде прието с мнозинство. По последни данни на ООН, Ислямска държава има между 2 и 3 хиляди бойци в Либия и демонстрира намерението си да контролира все по-голяма територия в стратегически разположената Северноафриканска държава. От доклада на организацията става ясно, че групировката се сблъсква с силна съпротива от страна на населението и изпитва трудности в изграждането и поддържането на местни съюзници. Все пак заплахите не трябва да се подценяват, предупреждават от Световната организация.